Здравейте на всички и добре дошли в едно ново видео на Майнкрафт оцеляването ни, в което днеска за четвърти път ще сменяме сезона, така като мина една година от миналия епизод. Но важното е, че най-вероятно доста от вас ще искат да изтеглите този свят, защото е наистина хубав. Мисля, че целият свят е направен в рамките на един или два месеца максимум, повече не съм играл, со забравя го като цяло. И ако най-вероятно помните, това е самото селище, което го направих изцяло, го промених, така казвам, освен сградите, но самите пътища има някакви добавки и стана много красиво, нали, самите ферми са по-големи. Също така от самото селище има тези мощчета, които направих, мисля, че са два, а три са със онзи там. И също тях да правя един ров, което ето тук съм го бях започнал, от това съм го махал на ръка. И също ето тук трябваше да има кое да мина, където е мишката, нали, така трябваше да заобикаля самото селище и също другата страна, но не го направих така и така. Това е самата сграда, която не съм я показвал. Освен на миналия епизод има доста промени, защото когато спрях да снимам, прожех си играя просто и тъй. Да, това е самата сграда, която на мен лично ми харесва, макар че бих променил доста неща. Последните дни, когато играх и само фармех тия банери, ги сложих и не ми... Сега тогава ми харесваше, но сега въобще не ми харесва. Но много ми харесва как се получи, голямо е. Отзадка не съм го показал, вижте как си има като стена. Има отгоре се качвате и има отдолу на по-ниско ниво. Също така има двор вътре, който така и така не го довърших, но се получи хубаво. Ако искате нещо си го направите, тук може се качвате. Но е хубаво. Но накратко ще ви разведа и ще отидем в новия свят, който ще направим. Тук е едната кула, която може да отидете долу и, нали, някакви неща може да добавите. Лично аз щях слагам честове и армор стендове. Тук се качвате на кулата, лично ми много ми харесва как се получи. Има тези интересни входчета, които съм добавил, които са много хубави, и тоя чест тук, в които слагах всякакви неща, които ги намирах и не ми трябваха, така казано. Също всички неща, всички брони, които имам и някакви такива, ще ги оставя в някакъв чест и ще сложа координати, най-вероятно, като в миналия свят, за да знаете кое къде е. Това тук е на минус 70 на минус 200, което мисля, че е доста близко до спаун. Тук продължаваме към стълбите, които отвеждат към тази малка заличка, която води към спауната и портала, така казвам. Тук води към тази голяма сграда, но тук отдолу е чест рума и две малки стаички, които също тук е пекарната, фурната. Тук е чест рума, в който има наистина много неща. И ето е тази малка главна кула, някакси, която я направих, и имаше честове сложени, които мислях тук да е чест рума, но след това реших да е долу. И ето тук е още една малка заличка, с която мислях да го правя с стъкло отгоре. Не стана хубаво, мисля го правя със слабо е да го продължавам, но мисля, че така се стои най-добре, или може нещо друго да се сложи, което в момента не се сещам. И тук идва едно малко стълбище, което свира за стената, отново с главната сграда. И ако помните, в миналия епизод тук казах, че започвам един долен етаж, в който ще бъдат всички животни. Животните беше адски трудно да ги преместя, защото трябваше да чупя стени и всякакви неща и някак се лека полека да ги нося, но най-накрая, както ще направя го, първо бяха отгоре, беше много пол и реших да ги преместя малко по-ниско, което става много по-добре, поне тук отгоре да ги виждам. Но да, това е фермата за животни, която направих, и тук има един изход, който води към една малка затворена, полузатворена стаечка, нещо такова, която се свърза с другия двор. И от тази страна реших да го направя свърза с другия, нали, с този двор. И тук да е Enchanting Room, макар че някак си не ми харесваше, но, нали, започнало. И да, хора, мисля, че това ще е за този свят. Време е да се сбогуваме, тук имаше адски много неща. Ето там е мината, ако някой иска, има един кон тук, който така и така не съм го взял. Ще оставя линка долу в описанието, ако някой иска да си го изтегли. И да, хора, нека преминем към новия свят на сезон 4. И добре, хора, ето ни в лончера на Майнкрафт. И едно нещо, което забравя да кажа, е, че новия сезон ще е с модове. Но не какви модове, които да променят, да добавят всякакви сгради, животни, мебели и там всякакви неща, мислех, но на мен не ми харесва. Модовете ще са най-прости, като, нали, единът е Forge, Biomes of Plenty, Dynamic Lights, Tree Chopper и World Map, което е карта. Три чопъра е да махаш целите дървета с брадва. Dynamic Lights е за светлините, което реших просто да го добавя така, защото е хубаво, докато държиш факла да свети, докато е в те Biomes of Plenty. Той мод не знам дали въобще работи. И, нали, Forge е за модовете и другите са просто под модове на самите модове, добавки. Но нека да отидем в синглплеер и да направим нов свят, както за това YouTube оцеляване сезон 3. Ще сложа някъде на екрана да ви
покажа на коя дата е направен, защото тук в момента не мога да го видя. Сезон 4. Seed for the World Generator. Какъв ще е сида, който ще добавя? Например, Harry, YouTube оцеляване. Сезон 4, 2018-та. Нещо такова, не знам. Тъй, тук няма тези да ги бутам. И done. Create a new world. Нека да видим какво ще ни се падне. Така в момента зарежда. И къде сме? Добре, хубаво местенце с кравички, с овце. Пустиня, което означава, че може да има селище. И единият мод е с М, да отварям картата. Което за съжаление опитах се го направят като експорвам, да експорва около мен, обаче самата карта е на чънкове, со така експорва, не мога по друг начин го направя. Опитах се с друга карта, която беше хубава, както исках работеше, но не стана. В смисъл, самата карта беше бъгава и когато отивам някъде, дори не експорва. Не знам защо, така че добавих тази, която е много по-гладка и по-хубаво изглеждаща. Най-вероятно ще отидем, не няма да е към пустината, ще отидем нагоре, насам някъде. Много добре, имаме Sugar Cane, виждам вече, също те овце ще трябва да ги убива, за съжаление. Но тук има едно малко равинче, започваме много хубаво, както във всеки един сезон. Все някакви хубави сидове успяваме. Във всеки сезон успяваме да напишем някакви хубави сидове, които има много хубави неща. Търся селище, очаквам селище, това ми е. Самия мод с дърветата работи само когато имате брада, така че в момента ще си взема камък, така че модът чупи си едно цялото дърво, обаче е по-бавно. Обичам да строя с дърво. Проблема при дървото е, че се фарми толкова бавно. Stone Age, тук ачивментите са вече нови и се отваряха с Л. Да. Constructor Beder, да, добре. И Iron Ingot. И ще търсим селище или какво търсим, само място, къде да оцеляваме. Така че ако имате някакви планове, т.е. не планове, идеи, които искате да ми предложите, защото наистина искам този свят да е нещо като нередовна поредица, не мога да кажа това, но се опитам поне в месеца 2 или 3 епизода да качвам и добавям някакви нови неща, както видяхте на миналия свят. Този сезон имам мисълта, т.е. не мисълта, идеята да направя нещо като предишния сезон, но много по-хубаво да е нещо голямо, защото това винаги съм искал да го направя. Няма как работи. О, супер! Това ми спестява толкова много време и усилия да се катеря по самото дърво. Ой, ябъл, майк. О, муцка си. Това модче е супер. Ако го искате, ще ги оставя долу в описанието. Просто така теглите Forge и си го слагате в там, където е папка мод на Minecraft. Даже ако не сложа, аз съм направил видео как слагат модове, така че не е аутдейтнато. Едно и също е, нищо не се е променило, доколко помня. Но да, чаяте, ще щупим брадвата и заминаваме да търсим, селище или местенце, където да живеем. Ако е на много малко, дали ще щупи цялото дърво? В момента е на минус 2. Добре, аз си викам окей, някак си моли да е бъга в мода, ама явно не е. Заминаваме нагоре. Като за начало заминаваме нагоре, те ябълки ще ги взема. Имам 5 ябълки, супер. Все ми трябваха. Така че ще се върна да ги убият тези и ще продължим напред. И добре хора, в момента няма и минута някъде. Кажете, и тези червените неща, които остават по картата, не тези. Червените стъпки, те ми е последните няколко стъпки, които съм направил, така че последно бяхме някъде и тук. И в момента продължавам нагоре-нагоре и виждам, че това най-вероятно е някаква цяла пустиня, което се надявам да е така. Но ето тук видях някакво, не знам какво е това. Надявам се да е бъгнато. Или не, това да е селище. Сграда от селище. Не мога да се да какво е това, но трябва да отида да видя какъв е този чънк. Тая пустиня ще оставим за друг път, но първо искам да взема айрон. Надявах се да няма много неща, а то нямаше нищо. Какъв е този чънк? Много ми е интересно. В момента експорнах още. Това не е бъгнат чънк. Тук има селище. Добре, че отивам да гледам назад какво става. Значи тук има селище. Значи трябва да видим този чънк и след това да отидем към това селище. Проблемът е, че се стъмнява, което аз мога да си направя лего от сега още, да го имам готово. О, те промениха самите легла. Забравих, че така го направиха, така че в момента каквато вълна сложите такъв цвят ще е леглото, което много хубаво мога да правя някакви неща. И да се надявам, че няма се спълнат или пак сега мога ли да легна. О, добре. Sweet dreams, yes. Така че лягаме, няма мобове. Добре, в момента сме на няколко блока от самия чънк. Виждам, че нищо няма. Даже в момента сме тук. Значи това е
ъгъл, но добре, видяхме, че нищо няма, така че ще се видим отново, когато отидем в това селище. Ето го селището, най-накрая стигнахме и няма нищо друго, освен, има ли? Не, няма Blacksmith, т.е. тази сграда, в която има чест. Аз се надявах на това и да намерим много бързо айран, защото обикновено има айран, но явно ще трябва по труден начин да ходя да купая в мини. Говорим за айран. Не е ли интересно как 3 айран? Вау, точно 3 айран. Точно 3 айран ми трябваха да си направя кирка или кофа, ще видим кое от двете ще направя. Така както казах, не е ли интересно как винаги в тази поредица, като кажа, о, не, няма го това, няма го това, и то веднага до няма и минута се показва пред очите ми. И нещо, което открих в Too Legit, което не съм правил толкова много време, защото не ми харесваше, е самият трейдинг с вилджерите. Той е толкова добър за фармене на левели. Ако имате материали, разбира се, защото там имам направени много ферми. И за самите фермери, този мисля, че беше такъв, да, 21 уит е нищо, 17 картофи са нищо, обаче това ви дава толкова много експириенс и емералди, които може да ги обмените. И ако намерим картографър, ще успеем да намерим Woodland Mansion-а, т.е. това голямото, което го експорвах. Този сезон целта ми е да убием дракона накрая. Не съм го правил адски много време. Не помня колко, но не съм го правил толкова много време това да убия дракона. Така че това ми е една от огромните цели. Тук не знам как се качват, така че ще ви помогна. Оп, не така. Добре, значи тук е селището, което просто не ми трябва, защото няма... Окей. Виждам на къде е тръгнала тая поредица. Но явно има още едно селище. Каква е изненада? Как да го обясня, ако го намерят тук. Ето тук, ако това тук отзад имаше още малко, нали, това цялото беше земя, т.е. този граз. И тук имаше една голяма, не голяма планина, малко голяма планина ето тук. И тук имаше още една и двете се конектват отзадка. Така да стане като натурално генерирана стена, да има гледка към самия океан или море или каквото и да е. Това е мястото, което търся. Но не знам дали ще го намеря, защото не е толкова лесно. В момента гледам, има някои такива, наподобяват го. Но сега ще отидем в другото селище, защото си още не знам дали има Blacksmith. Но предполагам, че няма, защото тук няма. Така че това е кулата, това също е кулата. И да, нека да видим, тук ще обира нещата и отиваме. И добре, хора, ето ни в второто селище, което отново няма Blacksmith. Сградата, която не ми трябва, в която да открия готови предоставени за мен материали. Но явно нямаме такъв късмет. Но, о, аз миналата събрах да взема букшелфовете. Не. Ами, това ще го направя извън епизод. Две селища и за един епизод. Ако намерим още едно пък, Ана. Само не знам какво кажа вече. Но тук надолу продължава океанче, тук някакво островче. Но нека какво предлагат тези селени има тук. Фенда, то си не ми е интересен. Трябва да направя ферми. Този, да, този е същия. Интересно, всички ли сте такива, да я знам, всички ли искате паяжни. Не е ли малко странно как просто минавам и им взем нещата и те някакви такива. Окей, си ги засаждат на ново. Окей, you can only sleep at night. Макар че вече е тъмно. Окей, мерси. Иска да кажа, че вземат рекордата, дори ако я щупите до тях, те я вземат като нормален играч и я слагат обратно. Което аз не знаех, че я вземат, дори ако я щупиш, а мислих, че просто някак с някаква магия я вземат. Но да, хора, мисля, че това ще е за този епизод. Като първи епизод се получи много добре, макар че ще трябва да потърся извън епизод самото място, което търся. И ако го намеря в следващия епизод, може да се да започнем да построим нещо мъничко просто, като за начало. Голяма част от строението ще го правя най-вероятно извън кадър. Поради какво искаш ще... Окей. Поради проста причина, че отнема толкова много време, а и аз не съм билдър и ми отнема много повече време да го построя, да го измисля и така. Но да, ето какво експорнахме за този епизод, което е доста, нали, две селища, някои хубави места, на които ще погледа най-вероятно. И да, хора, ако имате някакви модове минимални, които добавят някакви много малки неща, много интересни, нали, като това за дървото или това като картата, може да ми напишете долу в коментарите и ако ви е харесало, може да оставите едно харесване и един коментар. Благодаря на всички, че гледахте. Надявам се да ви е харесало и до следващия епизод. Довиждане!